Здравейте, YouTube потребители! Вие сте с Кристиан Иванов и днес ще играем Hero Zero. Добре. Не мина много време, откакто правих видеоклип. Тогава бях много по-силен, защото бях в ето този отбор. Но вече съм го напуснал и сега имам свой отбор мафиоти. Който иска да дойде, направих го днес. Ето, днес 16.5.2014 година и 20% разширение, както виждате. Имах много пари, 50 000, затова така реших да направя. Извинете. Сега да се подуелираме. Напоследък, щом напуснах бившия ми отбор Антидаско и загубих много слава, затова трябва да я наваксам някак. Добре, да видим. Няма да успея, дай да видим пък. И ето, загубих. Нищо. Между другото, дайте да пуснем някоя мисия. Да, става. Първо тук да имам още една битка и после ще видим в BG2 какво става. И тук загубих. Гаус. Нищо. Ето ми славата, бая паднала. И да видим в BG2 3000 слава, там пък се развивам добре. Ей, гаус. Добре. Да видим. И тук му биха нищо. Ето го отбора ми. Предишния отбора мисля, че ви казах. Ви обясних нещата. Отбора има 8000 слава, 8570 слава и ще мина левел скоро, да е колко, 911. Добре, да е това да видим. Имам батерия. Пак ще ги помоля. Няма много приятели, не ми трябва просто. Един що ми праща батерии, за какво са ми други. Единак. Добре, да видим. И то по него бих. 62 слава. Херо 10. Добре. Да видим. И бима. Нищо. Добре. Фото финиш. Две победи за загуби, е зле. Тук да видим мисията так докъде ми. Имам да си правя батерията. Добре. Седмичното не съм много задънен, много голямо число съм, изобщо не съм и най-добрици. В седмичния турнир, че по принцип е добре. Сега пак BG1 се връщаме. Седмичен турнир по опит 1082 място, по слава, слава нищо не върви. Битката. Двойник на навис. Да видим. Добре, няма ли някаква критика да не са, все пак му върви показателя? Явно не. Ще видим. Успешна мисия. Успя да се справиш с Къркорещия корем и останалата част на този приличащ на Елвис тип. Впоследствие ти поговори с него относно неговото пристрастяване към фъстъченото масло и той ти изпя песен в знак на благодарност. Успешна мисия, награда, монетки, опит. Добре. Да внеса в отбора. Или да чакам само 10 000. Ще внеса 5 000 пък. Да си тук ми този показател. То, 10, 10, 10, 10, 10.
Описанието е: ние се борим за да сме номер 1. Това е в BG1. Отбора мафиотки, ска мафиотки и сега ще му променем емблемката. Така ли да бъде или така? Не знам. Те не се вижда, че стая. Не така. Добре, текев. Ще има минимално ниво, да. 300. Който е на 30 лева да идва. Или пък също. Даже това ще го изключа. Ако има... колко слава да е? 10 000. Това е добре, да. 10 000 слава. Добре дошъл при нас. Не може. Еми пак 10 000. 100 000, 10 000. Трябва да има на 10 000 слава или най-малко 10 000 слава. Минимално ниво ще го направя 20. Това са условията за приемане на отбора. Отрешиваме атака с Караконджоле. Странно име. Ето ги от лидера му. Няма го атакувам, защото той не се заслужава. Ще ми е малко слава. Добре. Тук имам ли нещо? Да видим. Така. Тук имам пари. Мога да внеса. И стига де. Така. Това е много. Това е много. Так, точно така, на условия съм ги написал, защо не съм. Тук обаче 5 левел и трябва да има на 2000 само. Дайте докато започнем да разглеждаме. Създал съм го, това е в BG2. Не мога да се науча да ги уточням тия работи. Има 14% разширение, 13 отборни битки, 9 атаки, 9 атаки, 4 защити и 9 победи и 4 загуби. Не съм воювал с банди, съответно нямам победи, стрелял съм 4 дини, нямам трофеи никакви, не съм притежавал никога. Нивото ми е 23, съответно на отбора 23, въпреки че аз съм сам в отбора. Заповядайте, не е лош отбора. И минах левел. Добре. Така. Така. Другото аз не съм се обновил. Стоп, сега ще ги обновя. Така, какво имам? Нямам какво да си купам. Няма какво друго да ви кажа, освен не изчакайте да... Не много е. Добре, да извърши някой дело и ще приключим така. Добре, ще съм слава. Добре, да видим сега. Така, между другото той беше в Макинтош отбора, но не знам, що е напуснал и беше с дрехи. Аз също съм бил в Макинтош, но там не ми харесва мен. Добре. Спечели дуел точно, така шампиони и кет се спечелиха. Да видим. Да видим. Така. Всъщност те какво правят? Не пипат. Добре. Така ще остане. Това беше от мен. Гледайте ни другия път. Довиждане.